Айде, Нушка. Съживи ме, Господи, спас, мил сърце си, Твоята цялост, Твоето слово и истина. Амин. Айде, ангеле. Нека стигне викането ми към Тебе, Господи, вразуми ми според Словото си. Нека дойде молбата пред Тебе. Амин. Айде, Борислава. Аз чаках Господ, Той се поклони към мен и Той послуша вика ми. Амин. Айде, Митко. Господи, надявам се на Твоето спасение, изпълнявам заповедите Ти, душата ми пази, Твори според слязи. Айде, Илияне. Отче наш, който си на небето, да се свети Твоето име, да не дойде Твоето царство, както на небето, тъй и на земята. Дай ни земния хляб, прости нам дълговете, както ние прощахме на нашите длъжници. Амин. Айде, ангеле. Ако не беше Господ с нас, нека да каже сега Израил, ако не беше Господ с нас, когато надвигнаха човеци против нас, те бяха погълнати живи и яростта им падна против нас. Айде, Денчо. Важен е всеки, който се бои от Господи, ходи по неговите пъти, когато ядеш плод от труда на ръцете си, боен ще бъдеш, ще е благоден. Айде, Ани. Сте издигнали очите си към хълмовете, къде ще дойде към нощта ни? Към нощта ни от Господа, който е направил небето и земята. Той няма да остави да се подплати в ногата ти, оня, който те пази, няма да загледа. Айде, моята момиченце. Обърни се към камерите. Много са Твоите блага, милости, Господи, съжми според сърдите си, разина са моите грехи и присъдни. Бог да ви благослови. Алелуя! Господа. Тези